Мъж в неадекватно състояние се опитва да издърпа телефон от момиче на улица Христо Ботев в град Бургас. Непосредствено веднага след това е получен втори сигнал за джип с включен двигател и светлини, паркиран, т.е. спрял на пешеходна пътека на улица Христо Ботев. Насочени са два полицейски екипа, при виждането на които въпросният мъж се качва в автомобила и с много висока скорост потегля в посока ЖП гара град Бургас. Последвани от полицейските автомобили, които са успели да го насочат за излизане от град Бургас в посока Созопол. При движението си по това трасе автомобилът е просуркал пет леки автомобила и един автобус на градския транспорт. За щастие, по време на това движение няма пострадали граждани, няма пострадали полицейски служители.